Здравейте! За 1 юни, празника на децата, срещнахме олимпийска шампионка по овчарски скок. Тя реши да опита хокея с нас. Вижте нашето видео! Аз съм Мирела и днес учат на хокейна трева. Така и ние като скачаме е много важно да държим нашата орбита, за да не ни изхвърли под опирателната и да свърчиме да се блъснем в летвата. При високия скок скоростта не е на 100%, има разбег, всеки си знае разбега и знае колко крачка има направо. Бута смело. Трябва ли да се допира в земята? Учителките ми са много добри, много добре обясняват и много ме окоръжават, като не се справя. Ние сега пак не за тренировката. И всъщност е много забавно. Но си трябват много тренировки, особено ако не си самороден талант като мен. Успех на всички, стискаме палци за всички състезания. Честит ден на децата!